Хубаво е се махнеш оттам. Марто, седи. Ама аз си взема барецата накрая. Продължаваме. Си взема барецата. Почваят и поли всички пълни се подготви. Огън. Браво, бе! Провери. Добре. Това беше добро. Превишената. Обедирате ли му там настрани? Вече няма стане стих. Давай за сервис, за гаранция. Значи, давай следващия телефон, защото В перфекшен замина. поради някакво стечение на обстоятелствата пак сме в ляво, долу. Още има. Още може. Ето тук до другия е бил. И попадението вече е ясно. Ето това е попадението. Виждате, че куршува при такъв малък контакт си е абсолютно запазил всичко. Така. Ще му дадем още един шанс. Айде го. Последен. Айде, още не. Що трябва сега си взимам берецата? Значи, гледай сега, Хосе дойде и ви показа как се прави. Затова това няма гърмим да се наложи. Айде, Тиксо! Какво ти ще дойде? Без значение да... Може се. Клавиатурката ли е това? Да, може да се я ползва. Second hand, прострелян.